Здравейте! От екраните на вашия перон стартира Art Review, културната мощ на New Level Channel. Ако искате децата ви да развият усет към изкуството, заведете ги на Бебешка пиеса. Там ще видят как котето, пилето, гасеницата и куп други животни помагат на маника Тютю в порастването. Отчасти представление, отчасти урок за най-малките, Бебешка пиеса е специално създадена за деца на 2 до 3 години, които тепърва откриват света. Този петък по кината тръгва Зулендър 2. Бен Стилър се завръща с неговия магнум поглед 15 години след първата част. Добрият, но не особено умен Дерек Зулендър отново ще трябва да инфилтрира света на висшата мода, за да спре зли гении, които замислят пъклени планове. Този път обаче действието ще се развива в Европа, а към каста ще се присъедини и Пенелопе Круз. Отблизо е пиеса от британския драматург Патрик Марбър, а ако видите представлението в театър Възраждане, ще разберете защо текстът носи на автора 5 най-престижни награди за нова драматургия в Англия и Щатите и защо големият режисьор Майк Никълс решава да екранизира своя версия с Джулия Робъртс и Клайв Оуен. Моята версия на Art Review приключи. До скоро!